Троян, може би. От Троян до Елена, този предбалкан, тази част, е населена с ние сме потомци повече на прабългари. Те са минали толкова, ние сме страшна смесица, но откъде това не е легенда, което ще ти разкажа сега, но е нематериално богатство. Защото от покръстването на българите до сега и сега е живо. И това е траурен обичай. Обичаите със смъртта се запазват повече. Защото пред смъртта ние сме нищо. Всеки е смъртен и всеки влиза там. Не можеш да си позволиш да правиш нещо друго. Това, което си видял. Това е траурен обичай, казва се мълчана заран. Знаеш в българския фолклор, че има мълчана вода. Мълчана вода е водата на Еньов ден. Има мълчана пита, мълчи се. А това е мълчана заран. Сутрин. След погребението на човек отива нечетен брой жени. Може и близки. Само близки мъже, ако има. По принцип жени ходят. В Драгановци ходят само жени. Мъже не. Нечетен брой. Носят кълчища, червен конец, чесън, свещи, вино, дървена тояга. Ходи се рано, да не е изгряло слънцето. Потъмно отиват там, влизайки в гробищата, не може да се говори. Всяка от жените чука по три пъти на куклата. Нали, кукла се казва дървения кръст, на който се пише името на мъртвеца, преди да се сложи паметника. Чука се по три пъти, прилива се вино, обикаля се всички жени. Слага се кълчища на целия гроб. Кълчища. Забождат се свещите пред кълчищата. Сее се чесна, това вече е суеверие. Кълчищата се обточват с червен конец, което също са суеверие и може би по-късно е привнесено. Аз така се обяснявам. И се пали. Гроба гори. В тъмното. Всички мълчат. Изгаря. Не целият гроб, но така, свещите, така. И пак мълчаливо се прибират вкъщи. Прави се само сутринта след погребението. Първата сутрин. И ние мислехме, пък и поне, така съм чувала, понякога, тогава не е имало лекари, не е имало да поставят диагноза, нали, имало такава хора изпаднали в кома. Може би е свързано с това чукане, ако човека е в кома, той все още има шанс да го изварят. Това е логично. Обаче има и друга логика. Питах свещеник, защото когато бях на Яврец учителка, аз пожелах да идва свещеник и да учи децата ми на вероучение. Смятам, че вярата е това, което ни прави спойка между тяло и душа. И понеже една сутрин ходих на такова нещо, на съседка, бях много впечатлена,
И на баба съм го правила, и на дядо, и на майка ми съм го правила, на баща ми, на всички съм го правила. Но попитах свещеника, има ли връзка с православната църква, защото сеянето на чесън и червения конец за мен са суеверия и мисля, че тия неща, православната вяра, нали? Така, той каза, не е обичай, няма връзка с църквата ни и с християнството. Това е езически обичай, защото и съществува не в цяла България, в района от Троян до Елена, в предбалкана, и където има преселници от предбалкана, например по Разградско от нашия регион, там също е пренесено. А прабългарите приемат християнската вяра, но те са азиатци, езичници, те горят своите мъртви. И не може ли да се примирят? Затова да не ги чуй и да не ги види никой. Само жените ходят сутрин и символично изгарят умрели. И това нещо е запазено колко години? Векове. И още се прави. И се предава от майка на дъщеря. Ако няма дъщеря на снаха, ако няма снаха на кумшийка, и се предава.